Има съгласие за съставите на секционните комисии при почти всички общини от Врачанско. Единствено в Борован такова не е постигнато и РИК ще ги разпредели служебно. Днес в Общинска администрация Враца също постигнаха консенсус за разпределението на екипите в секциите. Въз основа на това решение РИК взима окончателното решение с разпределението на членовете и представители на различните политически групи и формации. 903 са членовете на избирателните комисии за община Враца, разпределени в 105 секции. Общият брой на секционните избирателни комисии в област Враца е 287. Предстои да се определи броят на подвижните и на допълнителните избирателни секции за областта.